Здравейте! В това видео ще видите и ще ви покажа как да си направите орнамента плетеница на 2 игли, който орнамент е подходящ и много красив на различни проекти, като жилетки, пуловери, блузи, тениски и други шапки и така нататък. И така, за целта на видеото ще набера 26 бримки и ще ви покажа рапорта на плетеницата. Това са бримки, които се повтарят през няколко реда. И така, нека да започваме. Захващам една бримка, от която ще набера 26. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 25. Последната ще я взема с по този начин. 26-та бримка. И така, имаме 26 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. И така, какво ще правим с тези 26 бримки? Значи, разпределяме ги съответно на бройки. Ще ни трябват 8 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 лицеви. Ще ни трябват 2 опакови. 1, 2 опакови. 6 бримки ще ни трябват за плитката. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отново 2 опакови. И останалите 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 лицеви. Значи 8 лицеви, 2 опакови, 6 бримки, които ги обработваме с допълнителната специална игла за плитки, 2 опакови,
8 лицеви, общо 26 бримки. Още тук в началото е редно да ви кажа, че ако искате плитката да е по-дебела и по-обемна, ще трябва да си оставите повече от 6 бримки. Може да са 12, може да са 18, може да са 24, зависимост колко бримки искате да обработвате и каква дебелина искате да постигнете чрез бримките на плитката. И така, сега ще обработим първия ред. Той е както следва. Плетеме 8 лицеви бримки. Една, две, три, 4, 5, 6, 7, 8. Две опакови. След като сме изплели 8 лицеви и 2 опакови, имаме 6 бримки, които ще трябва да обработваме, за да постигнем орнамента. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Първите 3 ги снемаме на тази помощна игла за плитки. Снемаме ги. Ето. Слагаме си ги тук на тази приспособление и продължаваме да плетем, като плетем останалите 3 от тези отделени 6 бримки лицево. 1, 2, 3. Така, тези също ги оплитаме лицево с помощта на тази игла. Малко ми се измъкнаха, но нищо. Затова е хубаво да се използват шишове с копченца. Така. Така. Оставяме иглата и изплитам 2 опакови бримки. След което последните 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 изплитаме лицево. Така. Стигнахме до обратния ред. Ето тук кръстоската. Сега, на обратния ред какво плетем? Там, където сме плели лицеви, ето вие ги виждате на обратния ред, те си подсказват. Там, където на предния ред сме плели лицево, ги плетем опаково. Значи 8 опакови. Там, където са опакови, на обратния ред са лицеви, изплитаме ги лицево. Значи двете опакови на обратния ред ги изплитаме лицево. 6 бримки, които са за плитката, си ги изплитаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 опаково и тук продължаваме 2 лицеви и 6 опакови. Оплитаме си ги опаково. Това са бримките, които са ни на лицето
3, 4, 5, 6, 7, 8. Опаковите ги изплитаме лицево. Лицеви. И бримките на плитката ги плетем опаково. 1, 2, 3, 4, 5, 6 опакови. Отново лицеви. И последните 8 опаково. Седем, 8. Така. На третия ред няма да приплитаме, защото ще приплитаме през 5 реда. Третия ред си плетем както следва: 8 лицеви, 2 опакови, на плитката 6 си ги плетем лицево, 2 опакови, лицеви. Тази процедура я повтаряме 5 пъти и на 6-тия ред отново започваме рапорта. 8 лицеви, 2 опакови, примятане на 6 бримки за плитки, 2 опакови и 8 лицеви. Но тук ще го направим заедно. Така. Значи изплели сме след приплитането на плитката един опаков ред. Сега плетем втори лицев ред. Това ще вземем. Хайде, ще ги взимам в задната част, за да не се бавим. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 опакови. Шесте бримки, които обработваме за плитката, си ги изплитаме лицево. 2, 3, 4, 5, 6. 2 опакови. И останалите 8 лицево. Така. Още един ред изплетахме. Сега ще изплетеме трети ред след плетеницата.
Значи един опаков, един лицев. Третия ред отново си го плетем. Осем опакови. Три, 4, 5, чакайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опаковите ги изплитаме лицево. На плитката си ги изплитаме 6 опаково. Три, 4, 5, 6 лицеви, 2 лицеви, и опакови 8, последните опакови. Така. Така. Това е третия ред сред приплитането. Четвъртия ред лицев. Плетем си както следва 8 лицеви. Лицеви. Една, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 опакови. На плитката си ги плетем 6 лицеви. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 опакови. И ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 лицеви. Така. След като изплетем този ред, остава един опаков ред. Изплитаме и него и отново ще прилитаме. Така. Последен опаков ред. 8 опакови. Три, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. Две лицеви. Шест опакови.
4, 5, 6, 2 лицеви и последните 8 плетеме опаково. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така, след като сме изпрели тези 5 реда, отново ще повтаряме рапорта за плитката. Както следва, плетеме 8 лицеви, така, 2 опакови, сваляме 3 бримки, така, може да я поставим иглата или отпред, или отзад на плетивото, където ни е по-удобно, и си изплитаме трите бримки, които са на втората игла, на лявата игла. Така, хайде да ги сложим така, за да мога да ги изплета от розовата игла. Така. Работния конец си го поставяме на удобно за нас място. Ох, божечко. Така. Да, манипулацията не е от най-лесните, но с малко повече внимание се постига ефекта. Да. 2. 3. Продължаваме. 2 опакови. И 8 лицеви. И след като ги изплетем тези, продължаваме да повтаряме. То нагоре се повтаря едно и също. През 5 реда се приплита плетката. Като се снемат на... Ето, това е ефекта, който се получава. Ето, вече по плетеницата, която се получава, по-голям размер, ще ви снимам и ще ви покажа. Вече, в зависимост колко повторения и за какъв проект ви трябва, може да повтаряте. Ето, това са 8. Аз тук тази плетеница съм направила малко по-дебела с 12 бримки, но аз, както ви казах, вие може тук там, където ще приплитате на плитката, да направите повече бримки, в зависимост колко дебела и колко обемна искате да е плитката. Но по принцип това е лицеви бримки, 8 лицеви бримки, или тук зависи, вие вече ще си ги уточните и ще си ги изчислите спрямо проекта, който работите.
И така, за целите на видеото, както казахме, 8 лицеви, 2 опакови, 6 за примятане на плитката, отново 2 опакови, 8 лицеви. И през 5 реда преплитате или повтаряте рапорта с преплитането с помощта на такъв вид или пък някаква друга помощна игла, която ще ви помогне да осъществите изплитането на бримките, които ги снемате. И това е. Желая ви приятно плетене. Ще се видим отново. Надявам се, че видеото е било интересно за някой от вас. Ще се видим отново. Пишете в коментарите дали ви харесва, дали искате някакви други видеа и така нататък. Дайте някакъв отговор. Благодаря, че гледахте и до нови срещи!